Сега малко ще обясни входа на машината. Okay. EP conveyor, we have e-feed menu. Okay. Това е EP менюто EP на belt speed, входящия. Control this. Carrying speed is this. Okay. This is what? Carrying speed. Carrying. Carrying speed. Значи първото е са лентите, захранващата на лента, а второто е carrying speed, е тук където е при метала прътовете, които транспортират стековете напред. Okay. This is the master of the machine. The biggest, all the process of the machine depend on this bar. Всички процеси в машината зависят от тази част, от тази централна част. Okay, because this bar have an 0 point position here. Тази част има нулева позиция тук. Okay, and the machine know exactly where is the Prado, where is the bar. По този начин машината винаги знае позицията си. This bar control he open and close on this. When is in this position, Когато пръта е в тази позиция, то контролира задействането на притискането отгоре, when he спирането. reach the middle of the pinion, this position, Когато стигне средата там позицията, it open. се отваря. Се отваря и се пуска следващите бутилки. Okay. When it open, the bar continues running. Прътовете продължават да въртят непрестанно. Because, wait. Okay. When it open, it's important that the conveyor push the product here. Когато е отворено, е важно транспортьорът да бута бутилките, за да ги изкара. Ако не се Okay. движи транспортьора, няма да минеш. So it's important that Така че е важно this speed тази скорост it got to be just a little bit higher than the speed of тя the да бъде малко по-висока от скоростта на втората позиция. because otherwise Иначе, when you open this, когато се отворят тук, this continue Grazie. running and the bottle don't touch here. тогава бутилките няма да достигнат пръта от тази страна да го докосват. It's important that open, pump, pushing here. Трябва да има избутване. Okay, and then this continues moving and close. It close И тогава се задейства следващото затваряне. И 130. И затварянето се определя с третата позиция, с тези милиметри, които е. Тоест с това се казва колко милиметра. Practically, starting from here, it continues 130 mm and close. В нашия случай 130 мм, като мине пръта от отварянето, затваря. Нали? Тоест вие тук може да регулирате отварянето и затварянето. Колко рано. Той това го пипна, между другото. Като дигнахме скоростта, трябваше финно да промени тази стойност. Okay, And this is something you changed today. wait. Чакаме. So, it's important that you open and close in order to have the right position. Важно е да отвориш и затвориш, за да имаш правилната позиция. When you have a product, Когато имаш продукт, you have to measure how much is your product. трябва да измериш колко е твоя продукт. 120 mm. 120 мм. Normally, here I put
Нормално ние тук слагаме, 20 millimeter, okay? по принцип тук слагаме 120, нали, колкото е самия продукт. 10 millimeter more is okay. 10 мм отгоре е окей. Because the machine know where is the bar. When we push the product, Машината знае къде е пръта. Когато избутваме, with 120 millimeter more, като мериме, we know exactly where to put the film. когато знаеме точния размер на формата на стек, знаеме в кой момент да подадеме, т.е. знаеме къде са бутилките и в кой момент да подадеме фолиото отдолу. When they arrive in that position, Когато пристигнат в тази позиция, give me the film. If you put a very different parameter, ако сложиш изцяло различен параметър в the film get out in a different position. филма, ще бъде подаден в друга позиция, на друг So, момент. Everything depends on the bar Тоест cycle. всичките задвижвания, кога какво се случва, зависи от позицията на прътовете. Practically, we come back a little bit. We see. Okay. The bar come when it reach this position. Open. Okay. How do you see this? This is the position where it open in the Ето center. това е позицията, когато отгоре се задейства отварянето. And then continue and measure the parameter. От този момент почва броенето, тези 120-130, които са зададени. Okay. What is important? Каквото е важно, When you stop the bottle, the bottle got to stop more or less in this position at the end of the plate. бутилката по принцип трябва да спре точно на края на платката отдолу. Yes, because if he stop too late, Ако спре прекалено one назад, bottle maybe stop there, пък друго спре and it doesn't по-напред, separate the product. и тогава просто машината не може да раздели продуктите. Okay, if he separate here, the other bottle is completely on the conveyor and is running. Ако така спре, както в момента е показано, означава, че предната бутилка е на 100% на транспортьора и ще се задвижи както е предвидено. Okay. Then for finding the position of this, because everything depends also about the pressure that you have. Всичко зависи и от налягането, което се прилага отзад от транспортьора. More pressure maybe is required to close a little bit before. Повече натиск означава, че по-рано може би трябва да затвориш. Okay. So you have two options. Or example, Вие имате две you опции. want to stop a little bit earlier, you Може да reduce the искаш, parameter. може да искаш да спреш малко по-рано, значи намаляш там параметъра. You reduce this parameter. Тогава променяш третата позиция. If I prefer keep the right dimension of the bucket because then I can have other problem there, and I adjust the block correction. Ако предпочитам да не пипам тази стойност, защото това може да има влияние по-нататъка в машината, защото реално това е стойността на самия формат, нали, размера на формата. Затова имаш четвъртата позиция, с която се добавя корекция само за тази позиция. Okay, wait a moment. I will show you, okay? Сега ще ни покаже. Okay. Take a look where we stop there. Обърни внимание къде спира. Обърнете внимание. Да, трябва да го
Това се фазира. When the bar arrived here, it opened, It's closed, open. open. Oops. Why it's not moving? Because one bottle Pouring down? is broken. There is one bottle. Това не виждам от тук. Because the water is not together. If one bottle comes in this direction. Okay, look what happened exactly. When it opened, the product go to here. You see, it press, it move, and stop. You see, it opens, okay, this is important. Важно е да има налягане от отзад. Make pressure. Now, if I want to stop the product back or forward, Ако искам да спра продуктите по-рано или по-назад, I don't change this. аз не променям трета позиция, I change the example. а отивам на четвърта позиция, където е корекцията. 10 mm, no minus, but 10. Now is 10. Okay. Сега го Before слагаме it was 10 без minus. минус. So 25 millimeter difference. Look, In which direction? you try. If you wrong, you go in the other direction. Look, wait, You see? Аха. Backward. Назад изместват се. Значи, когато е с плюс цифрата, реално положително. По-рано затваря и бутилките се изместват назад. Like this, it seems running, but it's not running good because one or the other packet, probably one bottle, stay in the. Wait, Yes, I understand. We'll stay there. Will not continue. Yeah, if it stay here, is in the middle. Така не е добре, както в момента е настроено, защото това може да доведе една бутилка да не тръгне по ленката Maybe sometimes it doesn't go out. и не излиза и тогава ще имате формат без с липсваща бутилка. Okay. With this parameter, С този параметър I adjust the position a little bit more. аз мога да си поиграя What is important? да настроя финно позицията на опаковките. What is important is Каквото е важно, this is the plate, stay here. Not too much here, not outside. бутилката да е най-добре точно на ръба. Не е прекалено назад, не е прекалено напред. Okay. When you change the speed, this changes again. Когато променя скоростта на машината, това ще се промени. Ще трябва да и това да бъде донастроено. Защото с по-висока скорост се променя и натиска, който Because се it прави. changes the pressure. If you go higher with the speed, this parameter change again. Okay? Да, когато дига скоростта и натиска се увеличава и тогава позицията на бутилката ще бъде на друго място и трябва да се приспособява. Okay. This is block correction. Okay. When I want to put minus, I put 15 minus. Когато искам да заложа цифра с минус отпред, първо задавам цифрата и след това натискам минус. Okay. If, example, now I want to change the speed, no? Ако аз, например, сега искам да сменя скоростта 50. And this 45. Okay. We go to see what it И changes. сега да видим, като сменихме рязко скоростта с 30-40%. Не, той намали. Сега най-вероятно прекалено бързо ще... You see? The same parameter. I change only the speed.
it's not good. You change again, okay? Because you have to adjust this blocking correction according to the speed of the machine. Now it's too much outside. Сега просто ние сменихме само скоростта на машината и видяхме, че трябва да модифицираме спирането по-рано да затваря. If tomorrow you decide to reduce the speed, Ако утре решите да промените скоростта, да намалите по някаква you have причина, to play with the block parameter. тогава ще трябва да си поиграете и с този параметър 4, който е за спирането, блокирането. Adjust this also. Блок корекция, блок correction. Yes, exactly. Then we have unblock correction. We don't use it. Zero. Петата Always. позиция е Product Unblock Correction. Ние никога не я ползваме. In your machine you don't use В it. тази машина, вашата, това не се ползва. Okay. In feed belt start correction, we don't use it. And if we belt stop correction, we don't use it. Тук долните две също не ги използваме, там където е нулата. All of these What is Product Start Correction? rather start correction Minus 2. that is not used. И това не се ползва. No, forget it. Забравете ги тези стойности. Няма да ги пипате. Just think of this. 1, 2, 3 and 4. Точно. Първите 4 ги гледате, те ви интересуват, другото не ви е интересно. Much easier, Много по-лесен е живота така. okay? Because this you use it. Where is it? This use it when you run intermittent here. Stop, start, stop, start. But here you continuous. It's running continuous. It's not working. Okay. Ако лентата постоянно стартира, спира, се използва тази позиция. При вас това не е, тя лентата върви постоянно, така че няма смисъл да... So try to Но се remember за- only these parameters. За нас okay? е важно да гледаме само първите 4 параметри. The speed of the machine depends on the speed of this. Скоростта на машината зависи more this makes от cycle скоростта на прътовете. and more you increase the speed. But there you have to change, here you have to change. What is important? The speed must be little bit higher than this. Or Пак than преповтаряме, скоростта this. на входящата лента трябва да е малко по-бърза, отколкото централната скорост на always, машината и на прътовете, always. тук в центъра. Okay? Because in case, example, now I leave this on 50, I put this on 60, it Ето doesn't, сега правим it експеримент. doesn't separate. Look, Ако грешно сме настроили скоростите, сега look ще се what покажа. happened. Сега да видим какво става. Like that. It's running, but it doesn't push. You risk that it doesn't push the throttle against the chain, and the chain is your guide to close the throttle, always in the same position. Okay? If you don't push here, Когато няма достатъчно избутване, реално прътът ти подсказва позицията къде и че бутилките са излезли от спирането и са вече на позиция, т.е. са докосни пръта. Ако те изостават, много е вероятно бутилките да са още в зоната на спирането и тогава просто ще затвори и тук ще имаш формация без нужните бутилки. Ето, да, сега след малко пръта може да ги удари. Ето. because it doesn't make guide. So when you run little bit higher here, higher there. This is 80, you go 82, 84, 85, 90. Something like this. 4-5 единици винаги онази скорост да бъде по-бърза от централната.
Now we continue with the film. Това май пропуска. Okay, the machine continues running. Okay, we arrive in this position. And we Машината start the работи pattern. и достигаме тук позицията и почваме увиването. Okay. So, Отиваме на... I go in manual. Се прехвърляме в ръчен режим, за да изкараме бутилките. Okay, we continue around. We arrive in that position. When it's in this position, he started to give me film. Когато сме на тази позиция, почва да подава фолио. Okay. Look, the film come out and he put the film under the bag. И слага фолиото под опаковката. Okay, me, I decide where Реално, exactly ние самите решаваме if I къде want точно to да put the почне film фолиото. here, I want to put film here, here. Решаваме къде точно да бъде фолиото под Okay. We have the Where did you go? How did you- film wrapper. Отиваме сега на филм врапъра. Film wrapper. We have offset film. The offset film is the position where I want to put the film. Имаме позиция offset film. Okay. Е позицията, Now където is искаме да бъде 50 фолиото. millimeter. Сега 50 в момента е millimeter 50 мм. means zero. Zero is more or less here. Okay? When I put the parameter to zero, I put the film exactly. Ако offset параметъра е на 0, означава, че фолиото ще бъде точно центрирано в If I go to центъра 50, на опаковката. If I go higher, this Ако увеличаваме тази стойност с 50, okay. означава, че изместваме фолиото напред. Now I show you. Wait a moment. Okay. Then the bar got out. Пръта излиза. When the bar, the movement of the bar normally is getting out after the packet. По принцип пръта тя да излезе след опаковката, Да. след формата. It move for a while a lower speed. The bar. Първо се движи бавно, с по-бавна скорост, качвайки се нагоре. Then you accelerate След това се ускорява and go down. и слиза And надолу. me, I decide everything. I decide И в край на краища where- ние можем да решиме да променим всичките тези стойности. тези where скорости. position, I say go up, where accelerate. Do we modify the times or the speed? Now we arrive. Wait. Now we talk just for know the position of this. Ние за сега говорим само за позицията, където е пръта. Me, normally I prefer put the feet in front of the bucket Той лично предпочита винаги фолиото да е в началото на опаковката, because на in формата. case you have a film that it doesn't make a good seal, Когато имате фолио, което просто не прави добра спойка, if you have a film that here, example, it doesn't make a good seal, this is okay. But here, when you have the film in this position, it's always когато, make always- когато фолиото е в тази позиция, прави едно втора спойка. yeah, there you make a good seal, and you don't risk to open. Okay. So, if you have it here, you don't risk nothing. Няма риск по този Maybe начин. tomorrow you change the film and this is not 100% seal. Here, it's much better. You always seal. Така е по-добре, ако попаднете на лошо фолио.
Wait a moment. Now, I change the position of film. Сега ще смениме позицията на фолиото. If I go here, the wrapper, I put this parameter Отивам в offset wrapper. to 0. Слагаме го на 0, офсета. Okay, I go out, I make one bucket, wait a moment. Ще направим една опаковка с на офсет на 0. Look the position now. Oh, wait, look. Нарочно спряхме аварийно. You see, I put the parameter 0 and we go in the center of the bucket. Фолиото е в центъра на опаковката. You see? I decide where is my position. Ние решаваме къде да бъде позицията. Аз имам въпрос. Дали това е добра позиция на пръчката спрямо стека или трябва да бъде по-близо? Кое е по-добре? Yes, a question. As it is stopped now here in this position, usually the rod, where is the optimal position for the rod? More near to the pack or more far away from the pack? I'm right. Wait a moment. Ще стигнем до това нещо. Okay, but another problem that I could have if I have the film here. Един друг проблем, който може да имаме, когато фолиото е на тази позиция, Okay, I got more film to wrap. аз имам повече фолио за увиване. Well, wait, when the wrapper go down, have a longer film to put on the back, and sometimes here is not totally cutted, and the wrapper is jumping. That's a big problem. Otherwise, there you have too much film, the packet is passing through the film and jumping. That's why if you put the film here, much easier, everything. Живота става по-лесен, ако фолиото е по-напред изложено, защото по този начин се измества и края на фолиото. И по този начин се спестяваш, по-рано го режеш и си спестяваш една камара други проблеми, които могат да изникнат. Ама не, сега ще удари. Пръта ще удари. Okay. We go down. Look, we go down. Слизаме. Okay. Because now, look, I got more film on the. Сега имам повече фолио останало отзад. I got more 50 millimeter more of film to wrap. Имаме 50 мм повече фолио накрая. And look, here I got more film now. So this is passing. Maybe the film is not totally down and cracks. И в такъв случай става тук проблем. Look. Okay, it's getting good, We had luck. but when you run a high speed, this may problem. Когато работиш на висока скорост, нещата коренно различно ще бъдат изгледани. И по този начин, с изместването на фолиото, човек си спестява тези главоболия. Okay, so if you put the film in front, it's always better, much easier to adjust the По-добре е фолиото да е изместено напред и няма да има такива проблеми. Okay, now this Сега. was the offset film, okay? Това беше офсета. 50 millimeter is okay. This is the length of it, how much film. Първата позиция е дължината на фолиото. Normally you measure your bucket and you put 60-70 millimeter. Нормално е, премерваш си опаковката, нали, като обиколка и Okay. слагаш 50-60. Huh?
50, 60, 70, depends. 50, 60, 70 мм допълнително, като за If you want застъпване. more, В зависимост колко здраво искаш да го направиш. Okay. The cutting time, Времето за рязане, втората the позиция. cutting time is here we have the blade is with the cylinder, okay? Ножа е с цилиндри, the които blade затварят, is over like- които мистят With ножа. cylinder, the blade pump, it cut. The film is starting. When Полето стартира. arrive the lamp, he control 1 meter of film. The roller stop, the knife go up and cut. Като направи нужното. Като направи нужната дължина, Окей. ролките затварят, притискат полето, направят напрежение и ножа реже. The time of cutting Времето на normally ножене, на режене, is around 0.09, 0.1 second, less than 1 second, 0.1 second. по-малко от една секунда, 0,1 или 0,08. If you put two height, Ако се увеличи тази стойност прекалено, practically is the time to activate the cylinder. The valve open for 0.08 seconds. Bam! It just cut. And the switch off and return. цилиндъра, това е времето, където цилиндъра отваря и ножа излиза, нали, да удари. Okay. If you leave this too long, Ако the оставиш тази knife- стойност прекалено the голяма, knife is stopping the roller, stopping for long time. ролките спират за прекалено дълго време. Okay, you understand? Okay, you have the roller. You make 1 meter, pump, cut, start again, pump, start again immediately. If you have 1 meter, pump, you stay 2 seconds, 1, 2 seconds, the roller stop. But the roller stop here, but the wrapper continue running. And the Ако се cannot- прекали с спирането за рязането, тя машината продължава да си работи през това време. Особено увиването такова и тогава може да дръпне фолиото Now look what happened. and it's still blocked. I put 2 seconds, okay? 2 seconds, Слагаме сега нарочно 2 секунди. okay. Wait. Ще обърне опаковка. Look. The roller stop to run. Look at think. No. Think. You see? The wrapper is arrived here, but the field cannot do it because the roller stop to move and makes problem. So the time must be lower than possible, but not too much lower because otherwise you don't have time to Тази стойност трябва да е ниска, но не прекалено ниска, защото тогава няма да има достатъчно време да се среже фолиото. So don't use more than 0.1. Не ползвайте никога повече от 0,1 стойност на тази позиция. Това е абсолютно достатъчно време, за да се Окей. среже фолиото. 0,1. 0,1 секунда. Practically this time cutting Практически time must be from 0.0, here is 8. Okay, 0,08, You are in the 0,09. me I prefer 0.09 Той лично използва 0,09 or little bit 1. или 0,1. 0.1. Then Най-много до едно.
Да. Too much, 0,1. too much, it pull the fish. А ако сложим прекалено много, видяхме какво се случва, фолиото не е срязано на време Especially when и you събаря run faster. бутилките. When you run too fast, Когато увеличавате скоростта на машината, тук трябва да е максимално ниско, защото иначе... when you run very low speed, you can rise up a little bit. Когато работиш с But it's по-ниска not скорост, можеш necessary. тук да It's not увеличиш necessary времето. Но because with this time we have all the time to cut the fin. с това време е абсолютно недостатъчно да реже фолиото. When you have problem that it doesn't cut the fin, Когато имаш it's not проблем- because the time is too short. Когато имаш проблем с рязането на фолиото, не е защото тази стойност е прекалено ниска, But it's because inside the roller, no tension. no tension. Няма напрежение вътре между ролките, които трябва да фиксират, нали, фолиото, за да може да бъде срязано. It's mechanical. The Това е problem. механичен проблем, It's not, не е проблем на времето. not of the parameter. Защото с това време трябва да може да реже. След като не срязва, имаме износване на ролките, гумираните ролки, те не държат вече фолиото. И замърсени много. Или замърсени ролки, да. Okay, I leave like this, 0.09. Is enough. Но оставяме го на 0,09. Okay. Next parameter is the height of the product. Следващата позиция е височината на продукта. Трябва да реже, защото по-как я пусне да не А? направи. Той го служи на 0,09. Да се реже да излезе фолиото, защото на нея е бил. You have to cut the foil when we make the next step. Okay, here you have your format is Ето ни нашия формат. 210, 215 is okay. And 210, you put the 215, division. сложили сме там стойността на продукта. Okay. Normally you put the vision of the product because you don't see what happens exactly when you don't put the parameter, but the machine knows how long, because the wrapper is not continuous. It may it go low, up, down. It got different speed. If you change this parameter, this has influence it could of make the... problems. Is it Because- automatically Because changing? it doesn't know exactly where is the height of the product. So when higher, if you think, okay, I go higher, and there start. If you go to with a different parameter, Значи, като с... Хубаво е тук стойността да е правилната зададена. Защото от това машината знае докъде е височината на продукта и с него регулира скоростта за различните цикли на увиването на пръта, който обикаля. Защото той има различни скорости, но обаче кога той почва да ускорява и да намаля, зависи от височината на продукта. for this parameter, always don't put a different parameter, just put the right. Тук в тази позиция си сложете истинските размери. Okay. Then we have starting position rod of wrapper. Стартова позиция на And прът от closing уивача. back position. We have two parameters. Имаме две параметра. Starting and closing. Стартиране и затваряне на пак позичане. Starting is okay. Practically, when the product Стартиращата Right, this позиция, position. когато продукта е стигнал до тази позиция, the position this is zero, това е нулевата позиция. is the zero position, but zero you reach the pump. Ако остане тази стойност, този параметър на 0, рискуваме пръта да удари продукта по The бутилката. bucket passing here, if you stay on zero, you do this, no good. No, 10 means the product is in this position. In that position, the wrap is starting moving.
Ако стойността е 10, означава, че са минали 10 мм и тогава пръта се задейства да се дига. Okay? So, this parameter always be 10. 10 is good. Този параметр е хубаво да си остане на 10. 10 е добре. Okay, 10. Because if it's too high, example, you put 100. It's Ако starting сложиш, например, 100, it's starting when the bucket is there. означава, че ще стартира там. But this is running continuous. Oh, it never stop. Само, че лентата отдолу, тя си постоянно си върви. If you arrive too late there, Когато пристигне прекалено късно, you have to пръта, make a stronger acceleration to close here. ще трябва да се направи по-висока скорост, ускоряване за фолиото, за да може да изпревари опаковката и да стигне And this надолу. is not good. Но не е Instead, добре. Go close, make the good acceleration, everything. Not too strong. Okay? So you have the position to go 10 millimeter is good for all the format. 10 мм е добре за всички формати. What about if you have 1.5 liter bottle? It It's is the same. longer. It's the same. If it is No, only, consider is there not that- a possibility that the rod is hitting the... because while this coming, this moving. So Yeah. it's starting here and this continue running at the other. Maybe От you топ put, вид този стойност е на 10 if you see мм. that it touching on top here, maybe you go a little bit later. Ако видите, че все пак докосва бутилката, някаква извънредно висока бутилка, But not too тогава much. може малко още да изместите на 11, на 12, за да няма Not проблем. too much, okay? Но не повече. Then you have the closing position. Затварящата позиция, The closing другия position, формат, zero is Параметър. here. When the нулата, bottle is in this нулата position. е точно When your pack is in this position, this is zero. But you reach the bar, it's catching. но пак рискувате пръта Not да good. удари бутилката. So you 10. have to give a delay. Now I show you. Like that. Like Yeah, we don't need this. wait a moment. Yeah, I go a little bit slower with the speed. I go to 60 and 50 here. Okay. Maybe put this here. To run slower, okay? Because it's lower the moment you Нарочно само модифицираме скоростта надолу, за да по-лесно да видим какво има той предвид. Okay, now we have offset film, okay, we understand. Closing pack position. Това е we have a затварящата six, накрая. Starting road at 10. Okay, we go there 10 and we за try to стартиране, look 6 на... what happened. Да не напусне, няма да тръгне. И сега ще отидем да видим какво се получи. Извади полето. Ако... Чакай да го срежа, бе, Яне. Кат! Чакай да го срежа. Okay, look where we go out and look where we go down. Гледаме къде излиза пръта отдолу и гледаме къде слиза. Now, I try to change the parameter. Сега ще смениме параметрите да видим какъв ефект ще има. I change before I change the starting. The starting position I put to 80, very high. Okay, the road. Look.
Като овци тръгвали. Only one, eh? План, едно. Ето така. Така да си кажа. Сега бутилките ще минат доста по-напред, преди да излезе пръта. Ето. The position closing is the same, but it's starting very... Затварянето е същото, спирането, но отварянето е Now, забавено. it's not a problem because we run a low Сега speed. не е проблем, защото работиме на ниска скорост. But when you go high, this got to make a strong acceleration to arrive here. Because the packet is already here, and we got to accelerate to recover in the При position. завишена скорост трябва, разбира се, и веригата по-бързо да превърта, защото паковката за същото време по-далече се придвижва. I put back to 10. Връщаме го обратно на 10. And now I change the closing position. Сега ще променим I will затварящата arrive позиция. 80 mm. Closing. He arrived much earlier. Така ще стигне много по-бързо. Okay? Тук върнахме на 10. If it's too early, sometimes it's not good too. Look, coming. You see, it goes down when the packet was already still here. Sometimes the film is flying out because it doesn't wrap on the packet. Ако се прекали с тази стойност с затварянето, може да се получи, че фолиото се изплъзва от пръта и няма да бъде бутнат надолу, просто ще падне на земята и няма да се затвори опаковката. Сега какво настрои? Нищо. Показва пак. Coming. Въпреки, че там си ги It превърта. is okay, but it's better. Because he lose the foil here and the photo cell and then the foil Тук точно изпадна фолиото и активира датчика, и който мисли, че е паднала бутилка. Okay. So the best is having product here, more or less, and close. Okay. Горе-долу там да бъде позицията, така е най-добрата позиция на бутилката с затварянето. If it's too short, example, I put to 0. We don't need flying here the rot around. Още, че ще демонстрира с нулата. Да. Сега сме на нула позиция. Моля да, началник да бъде. На затварен. He's touching the product. You see? Because now it's Удари бутилката в долната част и може да я обърне. you risk. Right. Рискува се. Okay. Да. So remember, Запомнете position of film. позицията на фолията, стартиране на пръта, затваряне на пръта. Okay? Три различни And then, позиции. all of them are important. И всичките те са важни. So you have to start much closer possible here without Колкото се touching може по-близко да се стартира and closing
close to the bottom, but not touch. затварянето там накрая да бъде близко до нулата, но не нулата, за да не The best ударя. position is this: starting, no touching, closing, no touching. But no, Най-добре просто се проверява важното да не се докосва бутилка. no with a bigger space. Не с големи разстояния Okay. между пръта и Now we бутилката. have another problem. Но сега имаме друг проблем. Wait. Още един проблем. Sometimes everything is okay, like now, but Понякога всичко е окей, си върви. when the problem, I try to simulate. Аз ще се пробва да го симулира. Okay, the first. Okay, closing position 10, starting position 10. It's okay. Слагаме 10 на стартиращата позиция и на затварящата позиция. Now we try one more. Сега ще пробваме още един път. Okay. Just a moment. Okay. You see? Why? You change the cutting. No. No. Това защо се I получи? didn't change the cutting. The same length. Cutting 0.09. Good. Prado tape, the same. И продуктовата височина е правилна и времето е. 50, like И before, офсета е and it's правилно, okay, 50. it's perfect. Starting road and closing road 10 and 10 is okay. It's Също perfect. 10 и 10 са правилни. But what happened? It's to read the film. Но Okay. You have another дръпна parameter. фолиото. Cutting film delay. И имаме още един параметр, който е рязане на фолиото, забавяне. Забавено рязане. Cutting film delay practically is already cut. You see, it's not when you have a long time it doesn't cut. But here it's cutted, no problem. The problem is that Значи фолиото е било срязано. okay, this when this is starting. Ето, сега сме на старт. Okay. With this parameter to zero, С the този bar параметър на 0, sometimes понякога on the first movement is running too fast, respect the film. So the film is running according to the speed of this. The bar is running a little bit higher speed. What скоростта на пръта е по-бърз от тази на лентата отдолу with и this на фолиото. parameter, you say to this bar, С този параметър ти казваш на този прът some centimeter, reduce the speed. за малко He can сантиметра out like this, is going slower and then accelerate. Why? When it's going lower, the film is continue giving film, and you have more film. When this is start to accelerate, you already have all the film inside here. Okay, give me something to write up there. един лист хартия и химикал. Okay. The knife unit, you have two rollers. The film is passing here. Имаш две here комплекта от ролки, you които have притискат фолиото и го задържат. the И имаш wrapper. фолиото, което минава Okay. и там е увиването. The film running in this position. Фолиото върви в Okay. тази позиция. The film here you have the wrapper bar. Там Okay. е увиващия прът. When you cut the film, Когато фолиото е срязано, before cut the film, the преди wrapper фолиото да start е to move срязано, up, then accelerate and go down. пръта се качва Okay. нагоре, след това ускорява и след това слиза по-бавно.
if you run very fast on the first movement, Когато първото движение е много бързо, you don't have enough because here you have the film under the packet. Okay, тук фолиото вече е под опаковката. this is your packet. Yes. The bar come, the film is tensioned here and pull. With this, you say to the bar, go С това slow. казваш на пръта, забави. And the film he makes something like this. He make an reserve of film here. И When the фолиото bar тук start to се прави accelerate, резерв, което като тръгне пръта да се качва, използва този резерв. otherwise you have too much tension here. Иначе имаш тук прекалено много опъване. And when the bar is coming, bam! И когато пръта И pull the film back. излезе и събаря бутилката. Difficult to understand. We will see again. We take another Look. one more time. Не е времето за рязане. Само друго. Фолиото се движи отдолу с скоростта на лентата. И когато тук няма забавяне, на този параметър е на 0, пръчката излиза веднага, но тя се движи по-бързо, отколкото ролката. И опъва фолиото, което няма накъде. Bring it out. The bar is starting 10 millimeter. 10 millimeter is starting. Okay. Now here I got the film too much. Here finish. I don't have more film. So if the bar is running fast, bam. Ако прътът тръгне сега бързо да се движи, няма достатъчно фолио. If I reduce the speed of the bar at this point, it gives more film. Do you reduce? Now, look, like this, I got already a little bit more and then it pull. Look, now I'm arriving in a point, look, this is Вече tension. стигнахме позиция, където нямаме вече фолио на разположение. It's tension and this tension, run. And here the film is finished because the roller continue running at the same speed of this, but the bar start to make an acceleration. With this, I say to the bar, don't do acceleration. Wait a С тази позиция ние казваме на пръта, изчакай малко с увеличаване на скоростта. Wait a moment and then go. Изчакай момент и тогава почни тръгни. По-бутилка ли падна некъде? Yeah, because I keep it. Okay, now I put this parameter. Този параметър It helped me a lot when I increase the speed. Every time I change the speed, this I need to go higher. всеки път, когато дигам скоростта цялостно на машината, тя и този параметър да го увелича, да му се даде по-забавяне на излизането на пътя. When you see that the film is pulled by the bucket, by the bar, Когато видиш, че почва да дърпа фолиото и няма достатъчно време, значи тази стойност трябва да се промени. Трябва да се увеличи cutting film delay. 100 now.
and we try again. Look, Сега слагаме изрично 100 и ще пробваме да видим какво ще стане. Might not be enough time to wrap around. yes. Waiting a little bit more before accelerate. Now we check. And the problem that you have to increase the speed, one of the problem was this. Реално, когато вие сами сте се пробвали да увеличавате скоростта, ето това ви е било проблема. Защо почва да се варят бутилките? Okay, next one. If he doesn't jump the bottle, this is good, perfect. Now I reduce little by little until I get. Until you get what? I start to pull the film. Now, Та почва да намаля тази стойност. now is 100, I put 80. But now we run a low speed. If I increase the speed, this is not enough. Сега работиме на ниска скорост. Като увеличим скоростта, може това 80 да не е достатъчно. Every time I change the speed, Сменям ли скоростта на машината, трябва и този параметър да го... Why it's not automatically calculated? because you don't know everything. Look, this is okay. It's still okay. 80 now. И тук 80 е още окей. It's still okay. Now I try to go lower. Сега отиваме да слезем още по-надолу. It's not good to give too much because otherwise you risk you make too much film under the knife and the film crash. По принцип не е хубаво да се дава прекалено много фолио отдолу, защото може той път там да се увие, да се задръсти. Check again. The best parameter is when look. Good. Little bit longer. I go to 40. Влизаме на 40. This is good. 60, still good. 100 is too much. 80 was too much. 60 is good. That means 100 is too much. Yes, but we are now adjusting on low speed. Later when we want again the higher speed, we need again to now modify. I show you. Now I show you. Look. You see, now the bottle is jumping a little. Look the bottle. Вече се вижда, you че see the bottle? бутилките почват да трепват. Значи има вече You see the опъване. bottle? Jumping. And that is one of the problems that you have when you want to run the speed. И това е проблема, когато вдигате скоростта. Реално се получава. Look, it's jumping a little bit. That means you are on the limit. It's not good because the one time maybe he calculates not very good, come and crash. Look the bottle. Now this is passing good, but I try to put on because you are in the limit. Вече си в лимита, в границата. Един път ще мине, обаче може един път да не мине, просто защото бутилката е няколко милиметра просто не на Now I позиция. put to 30. Сега слагаме на When I 30. arrived this morning, all the bottle, boom, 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 all the time. That's Когато той пристигна тази сутрин, гледаше, че бутилките всичките подскачиха. Значи знаеше, че точно тази стойност трябва да се промени. I see the bottle jumping all the time this morning. Look, it do something like this. You see? Now it's jumping a lot, but one of the problems that you have before, it was
Да. If jumping, sometimes the bottle down or not. Ask to them if it's true. Така ли? Така ли е било преди това, че като дигате скоростта, почва да ги събаря? Дигаме и тази стойност. Бута фолиото. Какво прави? Набутва фолиото. Набутва. Ги дига, защото не изкарва равномерно. Първо набирка бърза развалото и второ Умберто три да реши преправя. He says that he thinks the most real problem was down there that the but foil was not given in the Not correct only speed. this, also there. Но не само това, и това тук беше проблем. Because when I arrived, I didn't touch nothing. I was looking and I see all the packets passing in just a little thing, a little. One time, the brother maybe he doesn't calculate exactly the position. He loses a position a little, jumping a little more, bang, and total full. Просто е било на граничните стойности настроено и може да мине 5 пъти, обаче един път машината малко да не калкулира точно, защото не може винаги да е точно на секундата, тогава просто събаря бутилката. When you arrive at this point that you find that it doesn't jump, okay, you increase a little, you look during production. Увеличаваш, гледаш до момента, в който бутилката не тръпва. If you see something is jumping, little bit higher. Като видиш, че мръдва бутилката, още мъничко добави, за да не играеме с точно на границата. Now we try to make more packet, look. And we take a look. Look, 1, 2, 3. This is okay. You see, it's jumping a little. This is okay. This is jumping a little. You are on the limit, it's not good. Сега в момента една опаковка мине без проблем, втората опаковка трепне. Това означава, че сме на граничната стойност и трябва да увеличим още малко. More or less is good, but not 100%. One time, bam, fall down and make problem, they stop. And they stop the machine. So it's better give more rain. По-добре още малко допълнително се добави. I don't change the parameter, I increase the speed. Аз сега няма да сменя този параметр, просто ще увелича Now the скоростта. carry speed is 50, I go to 60, Увеличавам на 60 and и 70 here, because when I change one, I got to change Yeah. also the other. I don't touch nothing on the нищо wrapper, друго няма да пипам. and I make another wrapper. И сега правим същия тест с същото фолио като забавяне. Every time I change the speed, you see, it's jumping a lot. You see, I change the speed, this parameter, the wrapper is okay, but this parameter is not okay. I got to... Увиването е окей. Обаче с дигането на скоростта точно този параметр вече не е окей и тя да бъде Now I increase the донагласен. speed, but I got to increase also this cutting, I put maybe Cutting film delay. in delay, yes, to 60. And I go step by step. I want to rise 25 packets per minute. I go before here, then there, here, there. One, back, one, back. Check, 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 check. When I find the position, okay, I want. Малко по малко се нагласят стойностите, докато се достигне нужната скорост. Знаеш какво да питаш. Да. Правиш нещо и да знаеш.
Okay, now I increase the speed. We try Сега again. ще дигнем скоростта. One packet. Did you increase the speed? Yes. I'll run a little bit faster and when I check here, take care. Not bad. Не е лошо. Now I try to increase some more. Сега ще дигнем още повече скоростта. The speed. We are at 60, I put 70. 70, 75 here. And I go to check again. И пак ще проверим. Remember, every time you change a parameter, stop and start. Всеки път като сменеш параметър, натиска след това стоп и старт, Yeah. за да се зареди новия параметър. Run faster. Not good. I increase the speed. And now I got to change again the parameter. И сега пак трябва да променим параметъра. Okay. Now it's not good. I go again here, film wrapper, Cutting film delay, cutting feed delay, 70, 80. 80. Because it's pulling a lot. One more. Okay, not bad. Good. Добре, значи можем да увеличим още скоростта. Now I increase the speed again. Speed again, I go to 80. 85. 85. And I try again. И пак правим експеримент. I do it. It's passed, but you see, On the border. Това беше много гранично. so every time you increase, you have to lose this. It doesn't change the position of the road, it doesn't change the position of the film, it doesn't change the position close, but this makes the difference. Тази позиция прави голямата разлика. Нали? Дигаш ли The only скоростта, para- трябва това да се The проверява и only да се... parameter that makes the difference is this. Само този параметр прави, има голямото влияние. Now I put 100. Cutting delay. Слагаме 100 And I try again. и пак почваме. Пак пробваме. Да. You see? It was too much. Ah, But you went from 80 to 100. Should be enough time. yeah, but But it's not enough. I need to go higher. независимо, че от 80 отирахме на 100, Consider that не when беше when достатъчно. you run a low speed,
when you change from 50 to 60, it doesn't make a big difference. When you are on an high speed, 80, 81, it makes a lot of difference. It's like 10 when you are low. 1, I expected that it's like a percentage. From Yeah. 70 to 80 yeah, on the speed. but the speed it changes a lot. Okay, no, wait. Deep wrapper. I put, before it was 135, I think. Look, wait, I wait. confirm, you didn't confirm. Yes, I confirm. Ah. 130. Okay. Oops. Сега май се върнахме на оригиналните стойности при 80% скорост на 135. Why do you need to do this now? Because it's catches. Аз имам едно питане. Ще стигнем до въпроса. There was one thing which you see, running. That's why we can reach 25 packets, 26 packets per year because Or it depends also on the size of the bottle on the Yes, cake. of course. If the bottle is big, you cannot reach higher speed because you don't have the time to you wrap around. have to play with the parameter. Yeah. Okay, that's all. Open here and wrapper. Then the rest, maybe we see other parameter tomorrow, step by step. Предлага останалите параметри утре да ги гледаме. I always prefer don't explain everything in one day Да не прекаляваме с обясненията, защото никой няма да го запомни. because Утре следва втора част. okay, now I go back to the original format. Сега се връщаме на оригиналните формати. Оригиналния формат го This зареждаме. Number 6, right? I don't touch anything. But Той преди това прекопира някъде надолу, за да може да си играе, да не вземе нещо да разстрои. Това е този, който до сега работеше. Now, if you go to see the wrapper parameter, Ето, сега мога да видим параметрите, Okay. които бяха преди да си the почне да си only играем. parameter, and I don't Това like. е 0,08 беше, сега е 9. The rest of the look, cutting feed delay, 135. This morning, when I'm arrived, this was around 80. Да, сутрин беше на 80, когато той пристигне. Ама беше и на по-ниска скорост. И минаваше номера. And when you try to rise up the И speed, когато дига скоростта, трябва и този параметр да се дига. it makes a lot of difference. Окей. Сега тази рецепта, която е направена, тъй като това стола за работа. Запазена, да. Запазената, да, е при 75, е факто при 20. При 80 мисля, че беше. 80% speed? I think, more or less. На 25 стека на минута. 25,5 стека на минута. Now I try to run a little bit faster than before. Сега дори ще се опитаме още малко да изгъделичкаме скорост. I try to reach 26 or 27. Did you change the cutting delay? No, a moment no. I check. Първо да видим. Нарочно не пипа да видим какво ще стане. We are on
26.2, okay. 26,2 стека на минута. But you see the movement there, it's okay, it's nice. Добре изглежда движението, не разклаща бутилките, Не ги бута. ги бута. Няма по полето. See the movement? Платят ги малко. А? Малко ги платят. In the back side, it's a little turning the bottle, shaking the bottle. You see? Yeah, because we run very fast, and when we go down, maybe I can close it. The what? I try The closing to close a little bit later. earlier, Earlier. because it's very close to the bottom. Maybe I go here, Then closing position. I put on 10. No, it doesn't do now. a little better. Don't shake too much. Before it shakes more. You see, now it's very high speed. Yes. Okay. Finish?